И какво става, хора? Днешното клипче ще направим ревю на сървъра Cold Network. Сървъра е за непремиум акаунти и също така е чуждестранен, т.е. от друга държава. Долу под клипа в описанието ще има IP-то на сървъра и също така линк към самия сайт на сървъра. Преди малко добре ме чухте, чуждестранен и то непремиум. Ето тук може да виждате регистър, пасворд, пасворд. Нека да разгледаме самия спаун, да видите точно за какво става въпрос. По-късно в клипа изцяло ще обърнем внимание на OP Skyblock-а, който го виждате в далечината. Там не можах да прочета точно какво пише. Тук OP Faction. Мисля, че още едно имаше. Там има ето Practice. Доста работа има, но първо да разгледаме самия спаун. Доста е интересен, между другото. Има интересни постройки. Виждате, самия спаун е само от една къща, може би. И и там има някакви къщи. Но повечето е с такова дървета. Има разни честове. Тук ми направи впечатление, че има някакъв замък. Искам да го видя. Защо така е тъмно? Това не мога да разбера. Не мога да си обясня защо така е тъмно. Там има някакъв апартамент ли? Кво е това? Абе, яко се го направили. Браво! Браво на хората, които са го построили. Виждате, тук има разни работи. Така, само да се върнем. Пак има малки къщички. Не мога да си обясня защо така ми е черно. Това може да е самия от мене, не съм сигурен. Тук какво има? TNT. Тук. Soon. Това е скоро. Скоро ще се прави тук нещо явно. Ясно. Някаква сигурно нова мини игра. Не знам, ще видим. Тук виждате, насам има наистина много яксен, но при мен е затъмнено и черно. GTA. Уау. GTA. Тук мога да си играете GTA. Виждате, ето Practics и там има нещо HCF. Не знам какво е това, за първи път го виждам, за първи път го чувам. Но за тези, които от това са по-информирани, може да го знаят какво е това. Явно някакъв нещо за PvP, не знам. Но да, като цяло това е от спауна. Нека да минем сега за сервер инфо. Виждате вебсайт, вотове, тук може да си вотвате Store и Staff. Това е като цяло, тук някакви гаджет, да си вземете експлозиви, Water Bomb, Paint Trail, таки. Между другото, аз трябва да съм ютубър. Тук нямам право да пиша, като влеза в самите вече. Така, извинявам се за паузата, но се случи нещо с самия клип и трябваше да спра клипа. Не знам за какво разказвах, така че продължаваме. Тук е Server Selector, това е най-важното, цикате на компаса и виждате, има OP Factions, Practice, Factions отново. Виждате, може да влезете тук с 1.7 и 1.8 support. Тук е 1.7 и 1.8. Виждате, има Party, Duel, Spec. Тук е 1.7 и 1.8. Така че, какво по-добре от това? Ще имате да се младите яко. И на OP Skyblock-а 1.8, 1.7. Само преди това искам да влеза на Factions-а да видя какво е. Защото не съм влизал никога. Вау, ето виждате какви работи ви дава. Левел 24, what the fuck. Вау, наистина е доста OP тук. Какво става, какво се случва, не мога да разбера. Еми, това е самия спаун, виждам, че е як. Най-вероятно след тази червена линия има PvP. Но нас това не ни интересува, защото не сме тук за PvP. Noob crate, вот crate, тук имате, виждате някакви крейтове, така. Отиваме спаун. Или не, трябваше хъб да напиша май. Да, аз съм на самия спаун на факшена, трябва да напиша хъб. Така. Тук вече пишет, тъкате пак, Practice, явиме Practice, има 45 човека.
Виждате, от всякакви държави има хора, идват тук да се матат, яко, PvP. Тези, които искат да си пробват уменията, може да заповядат и да пробват. Сървъра на мен лично ми харесва. Leaf и Bull. А, някакъв българин? Вау. Така, Unranked, Ranked, виждате, Creative Party, Kit Editor. Ще те веднага да си ме познава. Да. Ето, виждате. Ими да, тук общо взето си избирате, играете Ranked, Unranked, виждате, има си всичко. Тук Party, Kit Editor. Ара да играем едно в едно, ими някой друг път. Отиваме отново на хъб. Натискаме компаса, отиваме на HCF Faction, нещо такова, явим какво е това. PvP таймер, 30 минути, what? Какво е това, бе? Има някакви пътища. Тук след червената линия става нещо. Living Spawn. Какъв е този път, бе? Имам някакъв таймер. PvP таймер. Виждате, излязох от това, има някакъв PvP таймер. What? Kit имам ли нещо? Kit Sot в Starter Key. Wow. Kit Starter. Nice. Fishing Route. Не можа да разбера за какво е този път. Вау, какво става там? Вижте, тези дървета много яко са ги направили, бе. Вау. Искам да ги видя по-близо. Много ми кефа таки ръчно направени дървета или с World Edit или не са, не знам. Много е готино. Окей, натискаме, пишеме пак хъп. И отиваме към Op Skyblock, защото, както казах, в този клип ще обърнем внимание изцяло на Skyblock. Искаме логин. Секунда. Така, логнахме се. Отиваме ето, както казваме, към Op Skyblock, защото това ни интересува повече нас. Виждате, аз съм момента на един... Skyblock, как да го кажем друго. Виждате, YouTube, Митко, бомбата, кол. Вау, това е много яко. Имаме една крава, която си е с моето име. Това означава, че е моя. Тук виждате, имате някакви работи. Тук ми даваха едни ключове, имам някакви други неща тук. Но тъй като аз изобщо не съм играл Skyblock и изобщо не мога да разбера точно за какво става въпрос. Виждате, Митко, бомбата, донето. Тук надолу явим какво има. Тук надолу нещо моли. Вау! First time. Какво стана, бе? Вау, това много яко копа, бе. Efficient 10. Вау. Чакайте, ще ми трябвате. Меч нямам ли? Нямам меч. Обаче имам такова. Имам такова. Може да ги взе. А, те като са, като някаква светлина ли, не можах да разбера. А, какво стана сега? Те ми бяха като светлина, може би. Както и да е. Тук в честа мога да си оставя нещата, май. Я да ги оставим нещата. Dropper. What? Тези. Name tag. Така. Компас. Клок. Те работи ще ги оставим. И ще оставим само ключовете. Защото те ще ни трябват след малко. Нека да отидем към спауна на самия Op Skyblock и да видите точно за какво става въпрос. Виждате, аз съм ранг ютубър. Така, това е спауна на самия Skyblock, виждате,
насам. Моп арена има нещо, може би. Вау. Вау. Виждате ли какво става? Това наистина е опел, обаче гледайте само. Гледайте само как се бие. Уидари с дъма сетове, бе, хора. Това са уидари, обаче не са с мечове, а са с лъкове. Еба си опето. Наистина е опе. Така. Лиф и Бул, това момче ме преследва. Продължаваме нагоре. Тук Member Kit, Shops Create, PvP Arena. Тук най-вероятно става нещо, но след това след малко ще го покажем, защото искам те ключовете да ги въртна, да интересно ми е какво. Тук това може да си го вземете с Votecred, като вотвате, само че аз дали имам такова. Нещо не можа да се справя, защото съм вотвал явно в друг сървър и така. Няма да го отворим този, ще отворим Daily. Я видим какво има тук. С това, о, виждате какви работи може да ви се паднат. Какво ми се падна? Много бързо е. Уау. Много бързо. Добре. Уикли, я видим това. Тук какво ми се падне? Охо, Крипър, Айрон, Голем, виждате. Аха, тук. Сървъра ми харесва, защото има доста хора и не лагва. Това е най-важното. Голд. Един стак голд ми падна. Вау. И то блокове. Кварц, 23 кварц. Тук можеше по-хуй работи да ми се паднат, но каре. Премиум кей, къде е това? Това е тук. Вау, тук някакви други работи. Явим нещо интересно, нещо интересно. Спаунер! Какво? 150 000 долара? Вау, станахме богати хора. Я пак да отвориме. Kid Sky Lord Extra. What the fuck? Някакви полушанки. Искам да видя какво може да се падне от тук. Някакви китове, спаунери. Ей, те спаунери, защо не ми се пада? Бе? Нито един сервер не ми се пада, значи. Добре. Gold, аз какво съм? Ето Gold. Я имам тук сега какво ще ми се падне. Sky Gold Extra. Това пак ли са полушанки? What the fuck, бе? Десет стака Emerald блокове. Вау. 32 Creepers. Това е много OP, бе, хора. Това е за Skyblock много OP според мене. Наистина си OP. Sky Gold Extra. Отново ли, бе? Вау, аз се напълних. Чакайте, ще трябва да отида до холма. Секунда само. Така, да си остава. Си остава нещата. Вау. Аз с тези работи мога да построя доста работи. Вау. Окей, отиваме отново спауна. Да отворим другите. Тук е това. Ех, нищо. Трябваше го доставя и него. Нищо не пречи. Сега, рар. Я видим къде е рар. Ето го. Да видим тук какво ще ни се падне. Тук виждам само ключета и някакви други работи. Gold key. Окей.
Тук явно ви трябва. Пада и други ключове. От нов год. Окей. Къде е това? Окей. Аха, ето. Аре бе, спаунер. Молите се, спаунер бе. Рар. Окей. Де се стак голд блокове? What the fuck, бе? What the fuck? MCMMO кредит, някои кредити. What? Оп, кейс отново. Добре, стига толкова. Код, кредит, явим тук какво става. Добре, спаунери, защо не ми се... Стига с тези стакове голдове. Напълних се... Вау, паси опето, значи. Вилиджер. Това е интересно. Оп. Евент. Евент кей. Явим тук. Малко повече време ни отнема, но просто любопитно ми е какво ще ми се пана. Разбирате ли, Sky God. Какво ми се пана сега пак? Айде, напълнихме се. Еми да, явим какво може да се пане тук. Кредити, спаунери и така и не ни се падна спаунер. Отиваме хомето, оставяме тези неща. Мисля, че си има и тук. Пратих ти покана, пишете. Добре. Вау, аз трябва да си направя един крафтинг. Примерно ето тук да го оставя. И да си направя чест друг. Тук ще остава само голда. Защото е... доста. Доста голд. Гледайте какво става. О, мъгъл е. А това е 1.7, 1.8 версия. Тук мога да се правя легендарки яко. What the fuck. Нека да взема дървото. Защото и дървото ще го става тук. Ето така. А те работи ще го става тук. Вау, просто нямам думи. Изключително съм хайпнат. Тази крава за какво има някаква цел, но все още не мога да разбера. Тези, които са играли Op Skyblock, може... какво се прави общо взето като цяло, каква е целта? Най-вероятно се оцелява, само че си на остров, то това е ясно. Но тази крава за какво е предназначена, примерно... Тук виждам, че има някакво жито, такова вода има. Тук забравих да ви покажа, че има също така ларпове. Гледайте колко ларпове има. Просто уникални. Credits, Donator Ranks, Donator Shop, Drop Party. Абе, просто GTA Guns, но това ми е интересно. Warp, GTA Guns. Интересно ми е да видя какво има там. Явим сега Desert Eagle 50 000. Аз имам 150, АК 250 000. О. Къде? Къде е Desert Eagle, обаче не можа да го разбера. Къде е Desert Eagle? Крак. Нещо не можах да разбера. Имам някакъв Desert Eagle, обаче къде е този Desert Eagle? Никаква представа. Рулес, тук виждате правилата на... самия сервер, griefing is not all of it, scamming not all of it, swearing is not all of it. Да, английски е ми куца, така че вие може да си ги прочетете. Тук виждам, че има нещо нагоре.
явно нищо. Обаче не можах да разбера за това GTA Guns, защо ми взе парите, а нищо не ми даде. Интересно. Warp, GTA, PvP, Arena. Я видим, какво? А, трябва да пише Warp. Явим се, ако ще не. Къде ми е Desert Eagle? Какво? Rest in peace. Това беше интересно, това беше интересно. Еми, просто не ги разбирам, виждате да има други ларпове. Има моп арена, преди малко видяхте долу. Паркур, евент, инфо, фулт, ларп 2. Мисля, че има и втора страница. Ето, PvP арена, рулер шоп, сплиф евент, TNT run евент. Я да видя тоя ларп. Сплиф евент. Това някоя друга мини игра ли е? Не мога да разбера. Да. Какво се прави сега? Какво трябва да правя сега? Добре. Нещо не можа да разбера. Добре. Това беше общо взето от клипа. Надявам се да ви е харесало. Ако е харесало, не забравяйте да лайкнете клипа. И също така долу под клипа в описанието ще има IP-то на сървъра и самия сайт на сървъра. Чао, чао!